Здравейте, аз съм DeadBG и днес ще снимам на Dream League Soccer 2016. Играя за купата явно. Да. И матча започва. Това е Торес, подава за Лукас. Грешка. Върнах си тъпката. Това беше гаден шпагат. Много разгадаван беше този пас. Извинете ме, само да искам малко да увелича. И Тора ще центрира. Бърнс вкарва. Ега ти гол. Погледнете само. И това е 2-0. Торес. И това е пропуск. Само те да не ми вкарват гол. Чистим! Не. Чистим! Топата е в Бърнс. Опа. Добър шпагат. И по времето най-после спиш. Опа. Какво? Защо? Не. Засава, за жалост. Най-важното е, че още ги вода. И то 2-0. Не е малко. Все пак игра срещу Атлетик Билбао. Ньомбе. Той центрира за Бърз. Опа. Още подаване. Това е Бърз. Той дали ще направи своя хетрик? Не успял. Има още време.
И със сигурност ще има още възможности и той. Ето, един корнер. Той вече има го от корнер, така че защо да не вкара още един. Сплей не можа. Хич даже. Не се стигна и до удар. Но тук страхотен шпагат. Туф. Айде бе, вземете му топката. Аха, ти си мой. И Торес. Засада. Ой, гадни засади. Пак Торес. Пода за Бърнс. Който... Какво се случи тук, гади? Това беше странно. Не, че не се е случило и друг път. Опа. За карта за степен. Това беше първият удар на Атлетик Билбао в този матч. Не, по-скоро май втори. Няма значение, важното е, че не е многото им, защото те нямат. О, това е Бърнс. Тук може би ще му последната възможност да направи своя хетрик. Не се стигна и до удар. Така че Бърнс си остава голмайстър все пак в този матч. И Джонс, естествено. Мислих, че Бърнс има вече 2 гола. И се бори за трети, но явно не е било така. И Торс няма да рискувам да го махам. Не, така. Тор влиза тук. Тук 12. Аха, този път пък нападателите. Не, нападател вратар в халфовата линия. Опа, тук има контузия. Значи и този ще е така. Опа. Този матч ще е лесен. Така си мисля поне. Ще разберем. Браво. Това беше един страхотен шпагат и едно страхотно подаване. И още по-страхотно подаване. И още е по-страхотен гол. Това е Торес. Какво ще направи? Пак с страхотно подаване. Торес. Опа, загуби топката. Трябваше да пробва финтове с Торес. Ох. Торес вече е контузен. Няма значение. Оставяме го да бие дуспата и го сменям. Ето това беше добро. Секунда само, сменяваме. И сега с кой го сменим? Явно така ще бъде. Браво на Торес. Страхотно изпълнение на дуспата. Минутата е 15, вече водим 2-0. Кларк подава за Морис, който пропуска. Как? Засада имаше, да. Това беше ясно. Няма за какво да се нервим тук. Имаше си засада. Виждаш се от километри. Тук може съдията да даде авантаж, но не го направи. Така че ще се възползваме от това. И това е гол. Страхотен гол. Погледнете само. Ако има как по-добре да вкараме гол,
Айде пък. Това матч, между другото, много красиви голове. Само първият на Бърнс не беше толкова красив. Доспата на Торес беше страхотна. А този фал пък да не говорим. И още една друга. Сега го няма Торес да изпълни. Така че след. И това беше елементарен гол. 4-0. Бърз. Подаване за... Това беше добро. Можеше тук да се получи, да стане гол. Степен. Това се получи като интересно извеждащо подаване за Бърз. Той дали ще вкара? Да. 5-0. И това е Бърз. И по времето. Ние няма да правим смени. Няма с кого. Много са ни изморени играчите. Нормално, още в началото съм. Кларк. Тук вратара може да се изяви като централен нападател. Както знаете, Кларк е вратар. Обаче аз не го слагам на пост врата, защото нямам други играчи. Паза си парите, за да си купи по-силно, като Меси, Роналдо, Ибрахимович и много други. И затова не купувам слаби играчи, примерно като не толкова слаби, но примерно Солдадо го бях купил, той се изморява човека, не е толкова силен, а само си изкарчвам парите. Аз знам горе-долу какъв искам да ми отбора, обаче първо нека да си оправя повече стадиона, за да мога да игра в по-горни дивизии и после вече почваме с играчите. Каква града? И ето, че това е четвърти гол за Бърнс. А дали може да се получи като асистенция? Не. За сега. А резултат още е 7-0. Дали ще се промени още един път поне? Поне казвам. Сега ще разберем. Ето една възможност да се промени. И вратара не може да вкара гол. Жалко. Ами ето, че сега вратар ще направи една асистенция. Не се получи. А дали ще бъде Бърз? Дали ще успее да настигне топката? Не, ама има корнер. Много добра възможност. Знаем, че при корнерите сме много добри. И това е 8-0. Може ли да бъде по-добре? И това е краят на този клип. Моля, абонирайте се за мен. И ще се видим в следващия клип. Чао, чао!